тъй като имам подозрение, като се чуе социално-пазарно стопанство, това е нещо уравниловачно, нещо, което принизява човека, нали? Пък то всъщност дясното, което разчита, че извън това нещо има и нещо, което въздига човека, те не мислят в тези категории. Искат да създадат конкурентен устройствен ред и наричат този ред конкурентен ред, те го наричат ред на свободата и създават всички възможности държавата да го направи. Всъщност това е задачата и на политиката, така както те я разберат. Те разбират политиката като смислена дейност. Тяхното послание е посланието за общото благо. Държавата да създаде устройствените принципи и оттам човек сам да се стреми според собственото си разбиране да осъществява щастието, живота си, задоволството си. Другото, което е много важно и сега особено покрай 1 май, на тая вакханалия на справедливост и на заиграване с нашите дълбоки стремежи към труда. Труда е казал Ерхард в годините, в които вече социалното пазарно стопанство е дало плодовете си в Германия. То е дало много бързо. То е някъде в началото на 60-те години, 60-61 година, когато те вече, така да си каже, се изскочили от мизерията и се започнали да живеят охолно. Охолно може би е най-добрата дума. И тогава веднага са възникнали изискванията за намаляне на работното време. И първото, което са направили е да стимулират потока от гастарбайтери, които в тия години вече започват да пъплят към Германия. Той ми е казал, труда е в основата, и е в основата на нашето благоденствие. Ние сами решаваме. Или работим повече да се чувстваме по-добре, или се задоволяваме с това, което сме. Но труда е основна ценност в разбирането на тази концепция. Точно в това разбиране, което го има при Матей, притчата за талантите. Талантите, които са ни данели, за да ги умножаваме, или казва основ език, да реализираме способности. Това е, така да се каже, иманентна длъжност. Когато разглеждат човека през труда, те всъщност виждат нещо много важно, което прави сплотеност на обществото. И което може би липсва в западащи общества като нашите, или тия, които са в регресивно състояние. Те виждат, че тогава човек, когато работи, когато се труди, когато твори, когато създава, той приема общността. За него обществото не е нещо чуждо. Именно защото той е вложил част от себе си. И това много добре се чувства, когато... Не е нужно да давам пример, защото могат да ни изглеждат, но аз примерно 70-те години, като много млади хора, се чудих как тия германци с тия големи коси, ако си помните, футболисти имаха едни, не цероверат и така нататък, големи коси изглеждаха, може би, от тия 60-те, 80-те. Напротив, всички изразяваха това великолепно чувство за принадлежност. Всъщност, тия всички хора до един са патриоти, не националисти, патриоти. Чувство, нормално, задоволено чувство, че принадлежиш към една общност. А това отличава веднага обществата, които са в регресия, обществата, които са в подем или поне, които имат някакви споделени ценности. Друго също в тая категория е много важно за труда. От това дълбоко разбиране за творческите импулси, които са дадени като дар на всеки един човек. Това може би било и при национал-социализма, при комунизма очевидно се вижда, че всъщност те като системи са искали да обезличат и да смалят точно това нещо в човешката душа. Стремежа му да сътвори живота си по свой замисъл. Не някой да му казва как, по свой замисъл, да твори нещо, от празното платно да създаде някаква картина, нещо, някаква творба. Всички тези неща те много добре са ги разбирали и затова са правили такава система. Тоест системата не са само икономически механизми, което сигурно е много важно. Нали? Там е това дълбоко разбиране за тия дълбоки копнежи на човек. Да се изяви, да бъде полезен, да бъде признат и да върши нещо, което е не само за него, но и общността, която го подкрепя. Другото, което е важно, това е ценността на солидарността. Солидарността не е лява идея, това е ясно. Експлоатира се най-добре от левите. Те са майстори по експлоатация на митове. Солидарността е дълбока идея, която идва в нашите културни среди от християнството. Те разбират солидарността, обаче не като възможност за подкрепа и за помощ на тези, които се нуждаят от нея. При тях солидарността не може да бъде отделена от отговорността на всеки. Отговорност, т.е. получаваш подкрепа, получаваш помощ, когато си в беда, обаче отговорността е налична в тая двойка. Не може да има само солидарност. И нещо повече, те я разбират в още една степен нататък.
Солидарно е това нещо, когато обитателите на тази общност се грижат и за постигане на някакви общи цели. И ако ние, примерно, виждам при нас робския проблем, веднага се вижда. Тоест, може да има солидарност, обаче няма отговорност и няма никакво желание за постигане на някакви общностни цели. Въобще целият персонализъм, който просмуква тази концепция, дълбоко в себе си има този общностен дух. Въпрос на приемане, на традиция, на лична менталност е дали човек го приема за добро или за зло. Но по начина, по който те го представят, да видиш себе си и през другия, а не само през себе си, аз мисля, че заслужава поне уважение. Това, което каза и господин Узунов, те се ужасявали въобще от възможността обществото, което градят през материалния успех, през преодоляването на мизерията и нещетата, да стигне само до потреблението и така да се каже до хедонизма. Дълбоко в себе си те са знали, че това е една голяма опасност. Те са съзирали и тази опасност, че тогава, когато солидарността се подкрепя изключително много от държавата, всъщност държавата се превръща в една обезпечаваща, вездесъща и така да се каже крадяща от свободата на човек. Защото тая граница никой не може да я установи и те добре са разбирали голямата опасност от развитието на такъв тип държава, когато отговорността на човека вече се смалява. Нещо повече, когато се отнема. И затова за Ерхард, примерно, е било много важно, това е било белег за обществото, за тези общества, в което намаляват хората, които са самонаети или тези са свободни професии. Той е казвал, извън колективните системи на участие, на труд, трябва да има и достатъчно хора, които да са извън тях, защото точно те дават качеството на едни общества. И към последните неща, които искам да кажа, това е, че наистина те са разбирали материалното обезпечаване, материалната и социална сигурност само като елемент, а не като причина на усилията. Те винаги са давали приоритет на извън икономическите цели. Той казва, Ерхард пише, нравствена отговорност, но тъй като думите тук се приемат винаги с лек присмех и неудоволствие, нравствена отговорност пред общността и пред цялото. Концепцията, усилията на този реформатор, може би най-големия реформатор на миналия век, могат да бъдат изразени с тези две думи. Свобода и отговорност. Това са двете думи, двете ценности, взаимно свързани, които най-добре, според мен, изразяват смисъла, дълбокия смисъл на тази концепция. На 18 март беше избран новият президент на Германия, Йохим Гаук. При самото си избиране той направи кратка декларация, може би така прочувствена реч, сърдечна реч, очевидно неща, които е мислил цял живот. И той каза някои много важни думи, които като са в пълна симфония с ценностните измерения на тази концепция. Той каза, че цял живот е, така да се каже, бил радетел на свободата. Но извън свободата, ние той каза, трябва да усетим радостта и тежестта на отговорността, на практиката на отговорността в нашата страна. Това е точно това разбиране за отговорността пред себе си, които са вярващи пред Бог, пред съвестта си, пред другите и пред нещо, което е много вярно каза, пред миналите и пред бъдещите поколения. И той продължава така. Без значение дали се ангажираме активно или стоим на страна, ние всички имаме деца. И един ден на тези деца ние трябва да поверим една страна, която освен свободата, практикува и отговорността. И тези деца трябва да имат самочувствието да кажат за тази страна нашата страна. Мисля, че това са думите, които така по-ценностно изразяват този дълбок, скрит и до някъде непознат ценностен заряд на тази концепция, практикувана и, така да се каже, дадена на света от този голям мислител, учен и политик. Благодаря ви за вниманието.